Рекорда за най-висока температура в Германия се актуализира. Вече е 41,5 градуса в днешен ден. Или по-скоро вчера беше. Днеска не знам как ще стигне. Но другия въпрос е: вие какво предпочитате? Сегашните актуални 40 градуса в Европа, в Германия, Швейцария, Полша и другите европейски държави, толкова е в момента, точно сега, като снимам това видео, вънка е 40 градуса. Това ли предпочитате или предпочитате минус 10 градуса, както беше зимата? Аз лично за мене предпочитам минус 10, защото е по-лесно да си облечеш нещо отгоре, отколкото да се охладиш. Защото в тези условия на Германия, където няма климатици и жилищата не са толкова подходящи да сложиш и от тези мобилните. Миналата година направих точно така. Купех един мобилен климатик, обаче жилището ми няма прозорци. Има врати прозорци. И за да сложа такъв климатик, за да е ефективен, не се получава. Просто напишете в коментарите вие какво предпочитате. Минус 10 или актуалното 40 градуса.